Здравейте! Относно темата за призванието ще прочета откъс от книгата на Наталия Потопаева «Вземи ключовете от царството», първа глава «Защо не летиш?». И тъй, не се безпокойте и не казвайте какво ще ядем или какво ще пием или какво ще облечем, защото всичко това търсят езичниците, понеже Небесният ви Отец знае, че се нуждаете от всичко това. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда, и всичко това ще ви се прибави. Матей 6 глава, 31-33 стих. С други думи, Господ казва: не се грижете какво ще ядете и какво ще пиете, всичко това търсят езичниците. Езичници той нарича безбожниците, които не познават Божията мъдрост, а на вас тази мъдрост е дадена. Вие знаете, че аз съм вашия небесен Отец. Като всеки баща, познавам всичките ви нужди, затова не бива да се безпокоите за тях. Започнете да търсите главното, основното за вас, това, заради което сте се родили, и аз сам ще задоволя нуждите ви. Търсете по-напред Божието царство. Какво значи да търсим първо Божието царство? Библията казва, че то е вътре у всеки вярващ. Нито ще рекат ето тук е или там е, защото ето Божието царство е сред вас. Лука 17:21. Оказва се, че Божието царство са способностите и дарбите вложени от Бога у нас, които сме Божии деца още от раждането си. Божието царство се намира в нашия дух, което доказва, че Бог има план за живота на всяко от децата си. Всеки човек, особено вярващия, трябва да открие у себе си дарбата, вложена у него от Бога, тъй като Бог ни дава живот, за да можем чрез дарбата си да послужим на другите, което доказва, че на земята няма маловажни хора. Най-добрият пример за това е моя живот. Допреди да опозная Бог, аз не живеех. Аз бавно умирах, макар че се бях родила не за да си отида от алкохолизъм. Бог ми даде живот, тъй като е имал предназначение за мен. Но за да изпълня своето предназначение, аз трябваше да разбера точно каква дарба имам от него. Моят духовен баща, пастор Сандей, ми помогна да открия тази дарба и чрез нея започнах служението си за хората. Благодарение на това, сега живея като птица в небето и като риба във водата. Нали вече разбрахте как чрез опропастения ми живот Бог съумя да изгради цяло царство, многохилядна армия от свободни хора. Това е свидетелство за Божията слава. Бог е вложил по нещо специално у всеки човек. Никого не е ощетил, но само вярващия може да открие у себе си дадения му от Бога талант и да го използва. Ако човек не открие с какво го е надарил Бог, никога не ще се рее през живота като птица. Такъв човек ще пълзи и ще мизерства ден след ден, само защото не е открил в себе си това, с което да служи на другите. С други думи, не изпълнява писанието. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Матей 6:33. Божието царство е държава, в която има работно място за всяко от Божиите деца. И ако човек не заеме своето работно място, ще влачи жалко съществуване, пък дори и да е голям бизнесмен. За съжаление, днес в Царството Божие има много свободни работни места, защото огромен брой хора не знаят за какво живеят. Общувайки с вярващите, открих, че много от тях не са щастливи, нямат пълнота в живота си, не са удовлетворени дори в църквата, по време на служба, а служението им се превръща в религия. Това е така, защото човек или заема нечие чуждо място в царството, или не е открил Божията дарба у себе си. Въздига бедния от пръста и възвишава сиромаха от бунището, за да ги сложи да седнат между първенците, и им даде да наследят славен престол, защото стълбовете на земята са на Господа, който постави на тях вселената. Първо царе
2.8. Бог винаги се застъпва за Словото си. Затова, ако намерим мястото си в Божието царство, ще се издигнем над всякакви обстоятелства, над всичко, което ни владее, и ще се наредим до уважаваните хора. За Бог няма значение на колко години сте, имате ли образование, как сте със здравето. У всеки човек има по нещо, което го отличава от другите. За Бог е важно да откриете дарбата си, способностите, които ви е дал. Тогава Той ще ви издигне и ще ви даде в наследство престола на славата си. Зад гърба си имах 30 годишен стаж като алкохолно зависима. Моят пастор обаче ми помогна да открия Божието царство вътре в себе си. И служейки чрез дарбата си на хората и на Бога, аз оцелих право в десетката. Мое работно място в царството се оказаха онеправданите, хората с разрушени съдби. Моя професия в царството стана възстановяването на тези хора с помощта на Божията любов. Зарязах професията си на художник, която ми носеше добри доходи, и започнах да служа на алкохолици и наркомани, като им помагах да открият у себе си Божиите дарби и таланти. Чак след това Бог започна да ме привдига. Днес ме канят в различни градове и държави да провеждам конференции и семинари, канят ме да проповядвам за това как може да се реализира човек с тотално провален живот. Споделям с хората какво ми е открил Бог и това им помага да се издигат все по-високо и по-високо в призванието си. Как да намерим мястото си в Божието царство, своето призвание? Човек е призван за делата, за които най-много мечтае, за занятието, на което би отдал целия си живот. С други думи, вашето призвание е тази сфера на живота, за която се вълнувате или, възможно, ви кара да се ядосвате, но в която искате да промените много неща. По телевизията често показват несправедливото отношение към възрастните хора. Ако не можете равнодушно да гледате това, значи трябва да започнете да се грижите за тази категория хора. Ако ви вълнува съдбата на наркоманите, значи сте призвани за работа с наркомани. Или може би служите в църквата и си мислите: къде гледат тия бизнесмени, какво си въобразяват? Ако аз бях бизнесмен, никога нямаше да го допусна. В такъв случай, вероятно сте призвани не за пастора, а за бизнесмен. Търсете най-напред Божието царство. Това е вашето призвание. Всичко останало нека бъде за вас второстепенно. В призванието ви е скрита огромна сила. Тя е способна да привлече от духовния във физическия свят всичко, от което имате нужда, което ви е необходимо. Ето защо е толкова важно да откриете призванието си. Бог се задължава да задоволи всички нужди на децата си. Затова, когато човек стане искрено вярващ, всичките му нужди се задоволяват. Но ако вярващия продължава да има нужди, значи търси неправилните неща на неправилното място. Всички Божии творения са създадени с конкретна цел – да изпълнят определеното им предназначение на земята. Те правят точно това и ето защо не изпитват никакъв недостиг. Много хора са неудовлетворени по една единствена причина. Не се занимават със своето дело, не изпълняват истинското си предназначение. Затова продължават да са в нужда. Постоянно питат: къде е Бог? А Бог е на мястото си. На небесата, седнал на престола си, Той им задава конкретен въпрос: а ти къде си? Луташ се, търсиш маловажните неща, вместо главното – Божието царство. Точно за това не ме чуваш и нямаш отговор на молитвите си.